Проектът "Открий го местно вино" се изпълнява с финансовата подкрепа на Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони по подхода водено от общностите местно развитие. Проектът е част от мярка 19.3, подмярка 19.3 за сътрудничество и включва дейности, които промотират малките производители на вина, винената култура на територията на България и Румъния. Партньори по проекта са 4 местни инициативни групи от Румъния и 3 местни инициативни групи от България, които са МИГ Троян Априлци Угърчин, местна инициативна група Девня Аксаково и местна инициативна група Перущица Родопи. И по проекта ще бъдат извършени редица дейности, свързани с популяризиране на местното вино, като част от тях са организирането на фестивали, редица работни срещи, информационни срещи, изготвянето на мобилно приложение, което ще показва местните производители на вина и местата за дегустация, където могат да бъдат опитани вината, дом на виното в местна инициативна група Девня Аксаково и редица други дейности, съпътстващи и подкрепящи популяризирането на местното вино и местните традиции, свързани с консумацията на вино, които за териториите на партньорите по проекта датират още от много древни времена. Скъпи уважаеми гости, събрали сме се на най-хубавия празник за нашето родно село Трифон Зарезан. По стар български обичай с Трифон Зарезан даваме началото на първата операция в лозята, зарязването, резидбата. В тази връзка ще пожелая на всички лозари и винари една успешна година. Бъдете здрави, отглеждайте лозята си с любов, както десетки и стотици години брестовичани го правят. Уважаеми жители и гости на село Брестовица, за мен е изключително удоволствие да присъствам днес на този важен за вас ден. Това, което ни накара да стартираме нашия проект тук от вашето населено място, е именно за това, че вие сте известни като столица на виното. Всички сме пили от вашите прекрасни вина и идеята на местната инициативна група е да популяризираме вашето населено място и вашите винопроизводители. Територията на община Родопи, община Перущица е известна с големия си брой винопроизводители и с големите лозови масиви. Ние сме винна територия, а днес сме на гости на столицата на виното, село Брестовица. С реализацията на проекта целим популяризиране на винопроизводството както на територията на Република България, така и на територията на Европейски съюз. Каня всички, които обичат виното, да заповядат на нашата територия, да си насладят на вълшебните вкусове на нашите бели и червени вина. Винопроизводството се засилва. Тук 18-19 век къщата, в която се намираме в момента, е била собственост на знатен брестовичанин, който е произвеждал вино. Неговата слава се разпростирала чак до под Балкана. Той е търгувал с населени места, включително и с град Карлово, от този край. Има история, в която той при един такъв
при една такава търговия, нали, когато продава своето вино, в едно от празните си бъчви качва Васил Левски, нашия дякон, и го докарва в Брестовица, като успява да го скрие повече от 2 седмици в избата на настоящата тази къща, Влаховата къща, и никой не разбира за това. Към момента, към днешна дата, винопроизводството, гроздопроизводството все още си е основен поминък за населението на Брестовица. Брестовичани го правят с любов. На територията на селото имаме 5 изби и десетки малки домашни винопроизводители, които ежегодно на Трифон Зарезан участват и в конкурса за най-добро домашно вино. Сцената е една безценна, бих казал, придобивка не само за Брестовица, за цялата ни община. Изключително професионално съоръжение, с професионално осветление, с професионално озвучаване, което, разбира се, ще допринесе за провеждането на мероприятията на едно по-високо ниво. По-добре всеки самодеец, било то танцов състав, било то единичен изпълнител, ще може, нали, да се изявява много по-добре на подобно съоръжение. Тя ще допринесе не само за Брестовица, тя допринася за цялата община и за всяко едно мероприятие, което културно-масово, което ще се провежда на територията на община Родопи. My name is Cristiana. I represent LAG Napoca Porolisum, a local action group from Cluj-Napoca, Romania. We are going to taste some local wines in order to get an overlook over the wines that are produced here in Peruștița, in Brestovica. We are very happy to be attending the first wine festival in the territory of local action group Peruștița Rodopi, because one of the project's objective is to promote the wine tourism at the territory of each local action group. Казвам се Георги Джингаров и съм управител на винарска изба Джинвира, която се намира в село Брестовица. Нашата изба е от 2018 година, отваря за първи път врати, но нашата традиция е още от прапрадядо, официално, когато той още 1940 създава първата фирма Лоза Георги Джингаров. През изминалата година имаме няколко златни и сребърни медала, имаме наши собствени лозови масиви. Нашето мото е, че за да направиш отлично вино, ти трябва превъзходно грозде. Стремим се да произвеждаме бутикови вина в малки серии, така че да бъдат със свой собствен отличителен характер
и да е нещо различно, което потребителя не е опитал до момента. От край време ние произвеждаме и акцентираме върху българските сортове. Това е нашата философия. Български сортове и то тези, които са характерни за региона на Родопската яка, Пловдивския регион. Рубин, Маврут, Мискет, Памид, естествено и най-разпространените сортове Мерло, Каберне. Също и много купажни вина между тези сортове. Имаме награди, златни и сребърни медали от Китай, Хонг-Конг, Япония. Имаме медали от Южна Корея. Миналата година получихме от Европа, естествено. Лозята са наши, защото ние сме кооперативна изба, както казах, и нашите член-кооператори са собственици на лозята. Основно ние обработваме лозята, сключваме договори с тях. Това е основният наш източник на суровина, гроздето на нашите член-кооператори. Естествено допълваме количества и от други сортови лозя, които нямаме тук в нашото землище, нашия регион, но основно от землището на Брестовица и от лозарите от Брестовица. Подобни инициативи, в които участват хора от чужбина и международни проекти, са едно чудесно средство за привличане на рекламиране на нашия продукт, нашата дестинация като винена такава и изобщо популяризирането на България, защото ние не можем да се осланяме само на старата слава на България като винопроизводител, на нашите стари традиции. Ние трябва да ги популяризираме и с подобни инициативи ние можем да успеем. За мен е удоволствие да ви представя Вероника Тодорова. Виното е един продукт, който създава усещане, който създава радост, който създава радост и мисли и светоглед, който се формира чрез неговото консумиране. Защото в една чаша вино и цялото слънце, цялата природа се намира в една чаша вино. И не случайно виното е продукт, който се консумира в целия свят, но е продукт на хора, които имат възможности. България с развитието на икономиката, с развитието на възможностите на всяко едно българско семейство, чисто финансово, да може да си позволи да си закупи една бутилка качествено българско вино. Това е пътя, към който трябва да се стремим. Но цените, примерно на българските вина, варират в широк диапазон на българския пазар, като една бутилка вино може да намерите от порядъка на 15 лева, средно са около 20-25 лева. Има вина, които се продават бутилка вино и по 80 и дори и 100 лева. Може да си представите, че примерно всеки един консуматор, всеки един човек, който обича вино, който обича да си създава добро настроение в къщи, в семейството, с приятелите, е съвсем нормално да поиска да опита от тази напитка и от този еликсир. В момента от съществуващите вече над 320 български изби, може да си представите за каква цифра говорим, и това стана в продължение на последните 15-20 години. Се създадоха много малки по обем изби, със собствени лозя, с
амбицията да произвеждат висококачествено вино. И в продължение на тези последни години качеството на българското винарство рязко се повиши. За съжаление обаче, през това време ние изгубихме международните пазари. Сега борбата ни е отново постепенно, бавно да доказваме, че ние наистина сме едни от най-добрите винопроизводители, че нашата природа, нашата почва, нашия климат, нашето слънце е изключително благоприятно за развитието на лозарството и на винарството. Климатичните и почвените характеристики са подходящи за отглеждането на сорт Гъмза именно в този край. Това са районите на Видин, това са района на Плевен, това е района на Ловеч, област Ловеч, това е областта на Русе и Велико Търново. Преди много години, може би между 78 и 85-6 година, в Троян имаше едно лозе експериментално с ризлинг. И това лозе съществуваше дълги години, гроздето се преработваше в Винпром Ловеч. Моят трудов път е започнал в Сухиндол, а там гъмзата е емблематичен сорт. Също така съм имал възможността да работя и в Видин, в Ново село, което е свързано с сорта гъмза, за който говорим. Освен гъмза, този сорт е познат в балканските страни, в които споменах, и със своите синоними най-известен е кадарка. Кадарка се нарича в Унгария, в Румъния, в Сърбия се нарича скадарка. Тоест сорта може да се каже, че не само български, а е балкански сорт. Дори редица изследователи сочат различни източници и смятат, че произхода на самия сорт, едни казват, че от Албания, други казват, че е от Унгария, трети казват наобщо, че е от Балканския полуостров. Точни сведения за самия произход на сорта нямаме, защото най-вероятно той е много древен сорт, произвеждал се във времена, когато не е имало сведения за това. Последните години особено активно винарите работят върху българските сорти. Гъмзата се счита за такъв. Друг български червен сорт, знаете, това е Маврут, това е широка мелнишка лоза, това е Памит, Димят от белите сортови, мискетите от белите сортови. Така че бъдещето на българското винарство е пряко свързано с развитието на тези български сортове. Международните сортове, световните сортове са тези, които отличават глобално виното в целия свят. Но ние като български винопроизводители не само сме длъжни, но имаме амбициите да развиваме нашите сортове. Гъмзата е един от тях. Трябва да ви кажа, че българските вина са спечелили стотици отличия на много международни, световно познати винени конкурси. Гъмзата също така има много отличия в тази насока. В развитите винарски държави популяризирането става основно чрез медии, става основно с специализирани списания, има редица, телевизионни предавания и работа наистина виното трябва да отиде при хората. Те трябва да го видят на собствена територия, да събуди интерес в тях, въпреки че този край чисто климатично не е пригоден за отглеждане на лозови насаждения. Би трябвало българина да се научи да цени и да консумира българско вино. И това събитие аз смятам, че наистина е полезно. И трябва да ви кажа, че ние ако искаме наистина да излезем извън рамките на нашата страна активно, говоря с големи обеми, да бъдем познавани в редица държави от Европа и по целия свят, шанса ни е много по-голям
с българските сортове, с нашите типични сортове, които няма кой друг да представи. Тоест, ние сме единствените, които можем да стигнем до консуматорите от целия свят с тези сортове. Иначе международните сортове, френските сортове, които се произвеждат в цялата винен общност по целия свят, те са ясни. Каберне Совиньон, Мерло, Сера, Малбек от червените сортове, Совиньон Блан, Шардоне. Но аз смятам, че ние няма как да докажем нашата същност с международни сортове. Ние трябва да агитираме и да показваме българските сорти. Днес аз разговарях с всички изложители, които представяха своите вина. Коментирахме и това, дали това мероприятие би се отразило благоприятно на тяхната дейност. Всички, с които говорих, казаха определено, че тази инициатива е добра и похвална. Че очакват хората, които са минали при тях, които са опитали техните вина, които може би някои от тях за първ път са чули за тях, някой ден, по някой повод да отидат и да си купят едно българско вино, произведено от тях. Едно явление в културния живот на Троян. Сега сами ще се уверите в това. Момчета, вие сте. Винарска изба Ноe, създадена от мен, Христо Ковачев, 2018 година. Взела лиценз 2019 година. Ноe е най-старото известно име на река Осъм, която произлиза или извира много близко до местонахождението на избата в село Черни Осъм или над селото. Вързал съм географското местонахождение с историята на избата. Залагам на нетрадиционни сортове грозде, от които се получават интересни и вкусни вина. Винифицирам бели, розови и червени вина. Белите и розовите ги правя по студена ферментация. Това е последната мода в винарската индустрия. Ферментацията протича при ниска температура за по-продължително време, 25 до 30 дни. По този начин се хващат всички ароматни съединения, които природата дава на дадения сорт грозде. От българските сортове грозде залагам от белите вина на тамянка и на врачански мискет, изключително ароматни, много плодове и запомнящо се бели вина. От червените сортове българско е Мавруда, той е доста известен. Моя Мавруд е от Тракийския регион, от района на Нова Загора, изключително плодов и много ароматен. Все повече тенденцията е към по-плодовите вина, не толкова към тръпчивите, затова съм заложил точно на този Мавруд. Защо залагам на купуването на грозде или на грозде от чужди масиви? Когато купуваш грозде, може всяка година да сменяш портфолиото, а и да разчиташ на добре озряло и хубаво грозде. Залагайки на собствена лозя, всяка година произвеждаш това, което си произвел. В зависимост от климатичните условия, не всяка година на дадено място се получават еднакви добри резултати. В България има свръхпроизводство на качествено грозде. Човек, когато желае, намира точните и верни производители и намира точно това, което желае.
уважаеми гости от Румъния, скъпи български производители и изложители. Радвам се да видя това, което е на тази поляна, и на всички изложители искам да пожелая високи пазарни успехи с висококачествени български продукти. Успех на събитието, успех на всички изложители! Аз от този проект сега установявам, че наистина регионът е бил един от най-активните, откакто свят съществува, т.е. Балканския регион и специално България и Румъния. И то не заради друга, за траките са били едни от първите в света, поне според исторически данни, че те са първите в този свят, в който са наложили отглеждането на лозе, респективно на винопроизводството. Имаше един период от време на предишния, на социалистическия период, когато България се умя да бъде една от най-големите производителки на глава от населението на вино. И така да се каже, в 70-та година тя едва ли не е една от първите производителки в света на глава от населението в света, а в 1974 година аз отлично знам, че ние бяхме по десертните грозда, уникалните, като сорта Булгар и всички останали. Ние сме много богати на богати селекционери, на способни селекционери, които създадаха плеяда от оригинални десертни сортове и отидахме на първо место през този период. Технолозите ни са добри. Науката ни по лозата е била производството на наши сортове, интродуцирането на чужди сортове, на посадъчния материал е била винаги на много, много високо ниво. И дори и сега бих казал, че продължава да бъде на високо ниво. Защо българските вина са толкова различни и по-качествени, особено за червените вина, отколкото в Турция, отколкото Гърция, отколкото Македония, отколкото Сърбия, отколкото Румъния? И се оказва, че най-добрите ни вина, които действително се славят с това, са в едни такива полупланински или до масиви горски, където обикновено през деня температурата е много висока, натрупа със силна захар, но през нощта тя пада 15-20 разлика. Значи, ако отидете в Гърция, вие през деня и нощта няма да намерите такава разлика или в съседните държави. Нас, благодарение на релефа, който имаме, с планини, долини, създава тази възможност за контраст. Но освен тази разлика, която води до натрупването на специфични съединения, изниква въпроса защо. Сега, ако имаш 15-20 разлика и през деня ти е хубаво, тук топло и стане с минус 15-20 през нощта, и няма да стоите по начина, по който сте сега. Затова тя няма обаче лозата да се прибере вкъщи, както ние ще можем, или животното, а тя си е там. За да може да се предпази, да речем, от изключително ниски температури и тем подобни, тя изработва така наречените вторично активни съединения, като феноли, антоциани, танини и прочее, които я защитават от крайните неблагоприятни условия, в случая говорим за температурите. И тя ги изработва в по-високо количество. Точно тези активни вещества правят специфичния аромат и вкус на нашето вино. Проекта за виното и фестивала в частност премина много добре и отзвука на хората е положителен. И дай Боже и занапред да имаме тази възможност да реализираме подобни проекти, за да могат както местните производители, така и други да се включват и да имат възможност
да популяризираме подобни фестивали. Казвам се Тодор Зафиров, изпълнителен директор съм на местна инициативна група Девня Аксаково. На фестивала са представени 6 винарски изби, като първо ще започна с гостите. Винарска изба Юстина от село Устина, община Перущица. Те са един от нашите гости, които представят техните вина. На масата са представили бели, червени и розе, както и всички останали винарски изби. Друг гост на нашето мероприятие са колегите от винарска изба Ноя. Тя се намира на територията на село Орешак, от територията на Мик, Троян, Априлци, Угърчин. Нашите винарски изби са 4. Ще започна с винарска изба Варна. Тяхната винарска изба се намира съвсем близко до курортите Албена и Кранево, на 10 на километра от тях, в землищно село Кантарджиево. Винарската изба е популярна от близо 10 години. Предлагат на целия вътрешен пазар вината си, като имат и някакъв износ в чужбина. Следващата винарска изба е винарска изба Побити камъни. Тя се намира непосредствено до комплекса Побити камъни, известен в цяла България. Точно на пътя има и магазин на винарската изба. Всеки, който проявява интерес, може да се запознае с богатия асортимент от вина, която винарската изба предлага, и може да си закупи вина оттам. Това е само на около 10 км от тук. Следващата винарска изба е Девина Смарт. Това е една сравнително нова винарска изба, която е наш бенефициент с безвъзмездна помощ, с проект, който участва по мерка 6.4 инвестиции в неземеделски дейности. Построиха център за дегустации в масива, в който са техните лозя. И все още техният асортимент е по-беден, предлагат само бели вина и розе. Надяваме се в скоро време да започнат и винификация на червени вина. Четвъртата изба е Присое. Тя също се намира в непосредствена близост до Побити камъни. Винарската изба работи също от около 10 на години. Предлага пълната гама от вина. В комплекса си имат изградена зала за дегустации. Всички желаещи могат да посетят винарната. Планираме фестивала да е ежегоден. Разбира се, това до голяма степен зависи от желанието на винарските изби да участват на този фестивал, доколкото е в нашите възможности. Ние сме готови да организираме ежегодно този фестивал. Надяваме се на сполучливото партньорство, което изградихме с винарските изби, то да се утвърди в годините и наистина фестивала да стане традиция, ежегодна традиция за нашата територия.